Знаехте ли, че Хенри Форд, човекът променил света с автомобилите, е служил за вдъхновение на не кой да е, ами на самия Хитлер? И доколко Чърчил е мразил нас, българите, че е искал да ни направи на картофено поле. Дори някои от най-популярните и боготворени личности от миналото не са чак толкова перфектни, колкото ги мислим. Аз съм Слави и днес ще ви представя 12 известни личности, които обаче в живота са били ужасни хора. Дръснете ми набързо в коментарите, кой българин според вас трябва да бъде в тази класация. Хайде да започваме. Махатма Ганди. Наричан още бащата на нацията, Махатма Ганди е индийски духовен водач и борец за човешката свобода. Той служи за вдъхновение на личности като Мартин Лутер Кинг, на Нелсън Мандела, а дори Айнщайн казва за него, че, и тук ще цитирам, на бъдещите поколения ще бъде трудно да повярват, че някога такъв човек от плът и кръв е ходил по земята. Общо взето, страшен пич. Докато обаче историци не се разравят по-дълбоко. Оказва се, че Ганди е бил страшен расист и постоянно е правил кофти коментари. Като че ли не харесвал толкова много африканците, защото за него били, и тук цитирам, диваци танцуващи около огньове. През 1905 година, когато чума удря Дърбан, той пише, че проблемът ще продължи, докато индийци и африканци се лекуват като равни в болниците. С една дума, африканците... По друго направление, Ганди не крие, че е спал чисто гол в едно легло с правнучката си и съпругата на неговия правнук наведнъж. Според него това е просто начин да се подложи на изпитание, за да провери дали ще издържи на сексуални пориви и страсти. Като цяло май си е падал малко мръсник и дори има свидетелства, че е правил социални експерименти с тинейджърки. Хенри Форд. Несъмнено, Хенри Форд ще остане в историята като един от най-великите предприемачи и бизнесмени, които, освен всичко, променят и света. Все пак именно той е човекът, който прави автомобила достъпен до всички хора. Форд обаче открито заявява, че мрази евреи в дъното на душата си. Той стига до там, че купува местен вестник, където да публикува статии с антисемитистките си виждания. Той дори има нещо като издадена книга озаглавена "Интернационалният евреин. Най-големият проблем на света". Сещате се кой друг има такива виждания, нали? Хитлер, разбира се. Лидерът на нацистите говори за Хенри Форд в книгата си "Моята борба", като казва, че е единственият успял американец, непокварен от евреите. С една дума, Хенри Форд е служил като вдъхновение на Хитлер. Странно, нали? Стив Джобс. Имам цяло едно видео с факти за Стив Джобс, от които осъзнахме, че е наистина гениален бизнесмен и визионер, но че има мръсни тайни, също разбрахме. Първо, той е бил безскрупулен към служителите си, но и към близките си, и второ, към някои хора си е бил направо откровен гадняр. Всички знаем за дъщерята, която дълги години не признава, но знаехте ли, че когато започват масовите продажби на айфоните и останалите джаджи, той изобщо не се поколебал да работи с китайски фабрики, за които се знае, че експлоатирали работниците си. Знаем, че когато се връща обратно в Apple, след като е изгонен, спира абсолютно всички благотворителни активности на компанията, като обещава, че един ден, когато се стъпи на краката, ще ги възстанови. Това така и не се случва. Има и обвинения към него, че е бекдейтнал акции на стойност $3,5 милиона и просто е обвинил финансовия директор за това. Общо взето, кофти пич си е бил. Набързо само трябва да ви напомня, че може да пазарувате с моя афилиейт линк за Озон.
Просто изпишете в браузъра си ozon.bg/clash преди всяка покупка или го цъкнете от линкчето в описанието. Наистина на вас не ви коства нищо, но така много помагате на канала. Иначе промокода за ArdesBG си остава The Clashers. Благодаря ви! Walt Disney. Днес Disney, Netflix и останалите ентертейнмент гиганти като че ли се състезават кой ще вкара повече LGBT и представители на различни раси във филмите си, за да могат да достигнат максимално ниво на diversity, или така нареченото разнообразие. Все пак вече малката русалка и Клеопатра са мулатки, нали? Това си е скандално и е исторически невярно, особено за египетската владетелка. Не знам обаче дали случайно не искат да изкупят някаква минала вина, защото Уолт Дисни си е бил отявлен расист и сексист. Уорд Кимбъл, един от приближените на Дисни, разказва, че създателят на компанията постоянно повтарял, и тук цитирам, че не вярва на жени и котки. През 1938 година самият Уолт Дисни отговаря на кандидатура за работа, подадена от Мери Форд, с писмо, съдържащо следните думи. Жените не могат да правят никаква креативна работа. Млади мъже се занимават изцяло с това. Отделно по бизнес срещите изобщо не се е притеснявал да обижда цветнокожите и децата им, като ги квалифицирал с най-различни термини. Елвис Пресли. Кралят на рок-н-рола Елвис Пресли е пътувал по турнетата си с много интересен антураж. Тогава 22-годишният музикант се обграждал в компанията на 3 14-годишни момичета, с които, и тук отново ще цитирам, играели на бой с възглавници, целували се, гушкали се и се гадаличкали. Каквото и да означава това. Когато той е на 24 години, започва връзка с 14-годишната Присила, която по-късно става негова жена. Те се кълнат, че 4 години не са се съвкуплявали, ама като е станало на 18, бам! Веднага бебе. Кръстили момиченцето си Лиза Мари Пресли, която, когато пораства, е не по-малко скандална. Все пак се омъжвала 4 пъти, като някои от мъжете й включват феноменът Майкъл Джексън и актьорът Николас Кейдж. От тях обаче няма деца. Общо взето бурно семейство с доста истории за разказване. Томас Едисън. Всички познаваме Томас Едисън като изобретателят на електрическата крушка и като автор на мотивиращи цитати от типа "Не съм се провалил, просто открих хиляди начини едно нещо да не стане". Оказва се, че голяма част от нещата, излизащи от неговите ръце и уста, всъщност са крадени. Според много историци, Едисън е бил човекът с парите и за него са работили много талантливи, но бедни хора. Повечето неща, приписвани на него, всъщност са изобретени именно от тях, като Томас Едисон единствено откупувал патентите и слагал неговото име върху тях. Реално има доказателства, че дори електрическата крушка е дело на група от хора, но само неговото име стои. Тук дори няма да споменавам отношенията му с Никола Тесла, тъй като се смята, че именно Томас Едисон съсипва великият учен и спира походът му към безплатната енергия. Общо взето, той е бил бизнесмен, който е следвал интересите на големите петролни компании. Така, стигнахме до средата. Давайте по един палец нагоре в подкрепа, ако всичко от тук ви е харесало, и да продължаваме, защото следват такива личности, които изглеждат като ангелчета, ама не са. Майка Тереза. Може и да е издигната като светица, но това не означава, че майка Тереза е била много добър човек. Повечето хора я познават като върл защитник на бедните и слабите, но напоследък историци са на мнение, че мотивите й не са изцяло доброволчески, ами по-скоро да
привлича все повече хора в Индия към католическата вяра. В хосписите и сиропиталищата, изградени от нея в Калкута, условията били направо потресаващи. До ден днешен излизат свидетелства за практики като многократно използване на игли за спринцовки, даване на лекарства с изтекал срок на годност, както и като цяло мизерни условия. Майка Тереза се е сближавала с диктатори и е приемала дарения от тях, като се говори, че е събрала около 30 милиона долара. Но условията в сиропиталищата и хосписите й така и не се подобрили. Реално, отчет няма и не се знае къде са отишли всички тези пари. Коко Шанел. Тази личност ще бъде запомнена с ексклузивния си моден бранд Шанел, както и с парфюмът, който вече десетилетия е любим на много жени по света. Коко Шанел е бизнес дама, която започва дейността си след Първата световна война, а за да запази производството си по време на Втория голям конфликт, прави няколко интересни стъпки, като например става шпионин за нацистите. През 2011 година журналист и автор на книгата "Да спиш с врага" открива доказателства, че след началото на войната Шанел започва любовна афера с немски офицер с името Ханс Гюнтер фон Динклаге. През 1971 година наяве излизат документи, в които ясно се споменава, че Шанел е била известна като агент F7124 с кодово име Уестминстър. Дори има доказателства, че е използвала връзките си с нацистите да изтласка еврейското семейство Вертхаймер от бизнеса. Общо взето, историята на Коко Шанел е доста противоречива, но въпреки това изживява живота си като знаменитост. Джон Ленън. Всички помним Джон Ленън със своите послания за мир между хората, че дори песента Imagine се явява нещо като химна срещу насилието. Оказва се обаче, че музикантът изобщо не е бил толкова мирен, както музиката му предполага, особено към жена си и детето си. Като за начало, Ленън изневерявал постоянно на първата си жена Синтия Пауъл, а на детето им Джулиан посягал доста често физически. Постоянни свидетели на всичко това са хората, които поддържат къщата им. Известната афера на Ленън с Йоко Оно слага край на брака му с Синтия и скоро той взима азиатката за втора жена. Тя разказва, че малко след венчавката Ленън започнал да бъде страшно властен и я карал да ходи навсякъде с него. Впоследствие Йоко Оно е обвинявана, че е разбила Битълсите, защото била неотлъчно с тях навсякъде. Но се оказва, че Ленън я е принуждавал. Искате ли постоянно да научавате такива интересни неща? То тогава абонирайте се за канала или пък си вземете някои от книгите ми. Това тук е серията Топ мистериите, в които има някои много интересни загадки, а пък ето тази книга тук е най-новата и в нея ви разказвам за 50 невероятни места в България. Всички те са налични по книжарниците, но може да си ги вземете и онлайн. Линкче оставям долу в описанието. Благодаря ви! Алберт Айнщайн. След тази класация започвам да си мисля, че повечето гениални хора са били леко чалнати по един или друг начин. Следващия пример също малко ме шокира, защото знаете, че аз боготворя Айнщайн и постоянно ви разказвам за откритията му в видеята си. Гениалният учен обаче е бил абсолютен темерут в живота. Той има извънбрачно дете, за което няма много информация, тъй като по онези времена да не си женен и да имаш дете е немислимо. След раждането момиченцето е дадено директно за осиновяване. От първия си брак с рабкинята Милева Марич имат още 2 деца, но се развеждат. Защото, скъпи приятели, Айнщайн започва любовна афера с, забележете, първата си братовчетка. През 1919, след като се развежда с Марич заради аферата,
веднага се жени за братчетка си по майчина линия, която, забележете, се явява и втора братовчетка по бащина. Двойна роднина. Това си е яко кръвосмешение, затова си нямат и деца. Чарли Чаплин. Тук със сигурност вече ще шокирам много хора, защото комедийният гигант Чарли Чаплин също си има разни тъмни петна в историята. Трудно е за вярване, но много хора го определят като абсолютен секс-маняк с педофилски наклонности. Когато той е на 35 години, горе-долу колкото мен, започва афера с 15-годишната Лита Грей, която забременява от него няколко месеца по-късно. Чаплин е заплашен от затвор заради връзката си с малолетна, но точно тогава двамата бягат в Мексико, за да се оженят, тъй като тогава там подобни отношения и женитба са си били позволени. Те имат 2 деца, но 3 години по-късно се развеждат, защото Чаплин я е тормозил и я принуждавал постоянно да правят тройки, четворки и така нататък. Според някои източници, комедиантът е имал любовни отношения с над 2000 жени в живота си. Уинстън Чърчил. Не ми хвалете народ, който си казва "честита баня". Това са думи на Чърчил, който си остава един отявлен българомразец. Той е и главният виновник зад бомбардировките над София през 1943 и според някои източници хвърля проклятие, че, и тук цитирам, България трябва да бъде изтрита от лицето на Европа и да стане на картофено поле. Добре де, нямал е специално отношение само към нас българите. Той е мразил още и индийци, и африканци. Негови са думите: индийците са отвратителни хора с зверска религия. Историци обвиняват Чърчил за глада в Индия, който е погубил 3 милиона души, а той излиза с коментара, че вината си е тяхна, защото, тук отново цитирам, се размножават като зайци. Разбрахте, че отношението към нас българите не е бил изолиран случай. Чърчил просто си е бил гадняр, който освен всичко си е подпивал доста. Нищо чудно, че Обама махна статуята му от Белия дом. Ако това видео ви е харесало, дайте по един палец нагоре или ударете на дигитално рамо чрез бутона Thanks, който се намира някъде ето тук долу. Абонирайте се супер бързо и лесно за канала, от кръгчето с моята снимка, ето тук горе, и не забравяйте да цъкнете една камбанка, за да получавате известия, когато кача нещо ново. В случай, че разполагате с още свободно време, което искате да запълните с други интересни знания и факти, бързо натискайте на някоя от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!